Здравейте и добре дошли! Днес ще говорим за една лесна и ефективна стратегия за подобряване на вашето здраве – периодичното гладуване. Ако търсите начин да се почувствате по-добре, да изглеждате по-добре и да живеете по-здравословно, останете с нас. Какво представлява периодичното гладуване? Това не е диета, а начин на хранене, при който редувате периоди на хранене и гладуване. Един от най-популярните методи е 16/8, 16 часа гладуване, следвани от 8 часа, в които можете да се храните. Но защо да опитате този метод? Основната полза е възможността тялото ви да се възстановява по-ефективно. През периода на гладуване се активира процес, наречен автофагия, естествено пречистване на клетките, което може да удължи живота и да подобри здравето ви. Как да започнете? Първата стъпка е да подходите бавно. Ако сте свикнали да закусвате рано, постепенно отлагайте първото хранене. Важно е да останете хидратирани, като пиете достатъчно вода и при нужда добавяте електролити. Планирайте храненията си предварително. Това улеснява режима и ви помага да избегнете случайни грешки. Не забравяйте, че периодичното гладуване не е магическо решение, а осъзнат избор. С постоянство и грижа към себе си, този метод може да ви помогне да постигнете по-добро здраве и благополучие.